TS-20, TS-4, TS-6, TS-8 маневърски камиони и превоз на товар, цървена и зелена и кафеава и сина TS-1 вистина корисна екипа. Сите со различни улоги да играат около Тидмут Шец или далеко, по ридовите и около кривините Томас и неговите приятели. Томас е суетен, но много забавен Джеймс. Я влече пощата на време. Перси гърми по линията. Гордон навистина си я знае работата. Емили навистина си я знае работата. Хенри твита и довнува. Едвард сака да помогне и да сподели Тоби добро. Да речеме той е чист. TS-20, TS-4, TS-6, TS-8 маневърски камиони и превоз на товар, цървена и зелена и кафеава и сина TS-1 вистина корисна екипа. Сите со различни улоги да играат около Тидмут Шец или далеко, по ридовите и около кривините Томас и неговите приятели. TS-20, TS-4, TS-6, TS-8 маневърски камиони и превоз на товар, цървена и зелена и кафеава и сина TS-1 вистина корисна екипа. Сите со различни улоги да играат около Тидмут Шец или далеко, по ридовите и около кривините Томас и неговите приятели.